Здравейте, колеги трейдери! С това видео искам да споделя с вас моите наблюдения и моите мисли по повод стратегията за пробива на азиатската сесия по време на отварянето на лондонската сесия, или тя се нарича London Open Breakout Strategy. Тази стратегия се запознах с нея преди доста време. Тя има различни варианти, като този вариант, с който аз първоначално се запознах, се наричаше One Minute Daily, което буквално означава една минута на ден, защото наистина стратегията, ако търгуваш само една валутна двойка, се изисква, когато вече си отработил нещата, не повече от минута да поставиш отложените поръчки с топови цели и примерно да отидеш на работа или на разходка и пазара да се свърши работата. Като се върнеш вечерта и отвориш платформата, да видиш дали си спечелил или си загубил. И в това отношение това е един голям плюс на тази стратегия, защото изисква много малко време. Но тя има и един голям минус. Това е когато, да речем, имаме пробив в едната страна, в едната посока, целта не е достигната, след това имаме пробив на другата страна, т.е. стопане от първата позиция е ударен, целта не е достигната и цената се връща отново и втория стоп не е задействан. Тогава имаме двойна загуба за деня и ако се получат два последователни такива дни, не е никак приятно, примерно за двойката Pound-Dollar съм правил бактест на тази система за, мисля, че беше 2010 година, като максималният брой за тази година последователни такива дни с двойна загуба бяха 4, което ако попаднеш на такива също никак не е приятно. Затова и поради други причини, естествено, аз съм мислил много по тази стратегия и съм чел различни варианти и съм достигнал до един извод, който искам да споделя с вас, но преди това искам да направя две заявления. Първото е, че никакви резултати, гледани на статична графика или в миналото, не могат да бъдат гаранция за бъдещи успехи или неуспехи с използването на тази стратегия. Така че всеки решава сам за себе си какво да използва в търговията и би трябвало да го тества достатъчно продължителен период от време преди да го използва. Въпреки успехите по време на теста, също трябва да се прилага добър money management и в никакъв случай моите коментари по една или друга тема, в частност по тази тема, не могат да бъдат разглеждани като инвестиционен съвет за отваряне на сделки или нещо в този род. Другото заявление е, че относно интелектуалната собственост, тази стратегия е предоставена в сайта Клубно безплатно. Аз предоставям своите мисли и наблюдения безплатно и не искам да виждам някой някога
всичко, нали, става известно в средите на трейдерите, да използва именно този подход за преподаване и съответно получаване на някакъв хонорар за тази си дейност, защото това нещо, ако се случи, значи ще падат глави. И така, след тези уводи мога да започна. След многото варианти, които съм измислил за подобряване на стратегията, ще представя един, който за мен е най-прост и има оптимално съотношение между простота и ефективност. Въвеждам един филтър, плъзгаща средна, експоненциална с период 89. Защо 89? Защото е малко по-дълга и е число на Фибоначи. Обичам да боравя с числата на Фибоначи. Другият филтър, това е пробива да бъде съществен. В смисъл, какво значи съществен пробив? Когато имаме някакъв рейндж, в случая имаме, да речем, някаква кутия, която е изкуствено създадена, но може да имаме какъвто и да е рейндж, който е естествен. Пробива е за мен не когато цената отиде няколко пипса и се върне, а пробива е когато имаме свещ затворена под или над съответно този рейндж. Индикатора ни определя границите на рейнджа. В случая индикатора е поставен, настройките му са такива, че заключва времето от 4 до 7 часа по лондонско време, така нареченото GMT. И аз виждам, че по принцип действа. Работи стратегията с тези времеви рамки. Сега всеки може да експериментира с плюс-минус някакви часове, но за сега аз виждам от бактеста, разбира се, че работи. Преди съм работил с малко по-удължено време. Но нека да дам няколко примера. В случая евро-долар, 15-минутна графика. И виждаме също така, че съм сложил една тренд линия тук и ще ви кажа защо. Значи правилата са такива. Първият пробив никога не го взимаме директно. Чакаме да имаме потвърждение, т.е. да имаме свещ затворила под нивото, което ни е определил под долното ниво, да речем в случая на бокса, на кутията. И след като имаме такава свещ затворила, изчакваме корекция до началото на кутията или до вътрешността на кутията, или в крайен случай до тази плъзгаща средна 89, след което изчакваме свещна формация обръщаща за потвърждение и тогава влизаме в сделка. Това е първият пробив. Вторият пробив вече го взимаме без потвърждение, защото в повечето случаи, когато
цената не е отишла в едната посока, отива в другата. Това нещо се прави с цел, за да се избегнат фалшивите пробиви в началото на лондонската сесия, които са много често явление. Изключение е когато цената върви по посока на тренда. Да речем, тук имаме плъгаща средна 89 експоненциална, върви нагоре, значи тренда ни е нагоре. И виждаме, че имаме една корекция. А ако се поставим тренд линия на корекцията, когато цената, пробивайки нощния трендж, пробие и тренд линията на корекцията, можем да вземем и първия пробив без потвърждение. В случая за наш късмет не е взета поръчката и цената се е върнала обратно, иначе щеше да бъде загуба. Така, значи продължаваме по-нататък. Виждаме, че тук имаме пробив и чакаме корекция. Корекцията до линията на плъзгащата средна се получава тук. Виждаме, че нямаме дори корекция до нощната сесия, но това не е достатъчно с тази свещна формация. Няма да обяснявам точно свещните формации, но по принцип това е най-доброто съчетание за мен. Една бича свещ, след това малка, след това една голяма поглъщаща червена свещ. За мен е най-силната обръща формация и тук можем да влезем на затварянето на тази свещ с естествено стопа 5 пипса над върха на формацията. Първа цел трябва да ни е 2 пъти колкото стопа, втора цел 3 пъти колкото стопа или някакъв обратен сигнал или да речем след първата зелена свещ можем да излезем от поръчката. Виждаме, че тук това са около 60 пипса. 60 няколко пипса, т.е. 1:3 е изпълнено. Ще разгледаме и няколко други примера, просто по графиката като вървим. Ето сега на следващия ден виждаме, че тук сме в възходящ тренд, показва ни го графиката, показва ни го плъзгаща средна. Много обичам, когато кутията е малко над, цялата кутия се намира малко над 89 експоненциална плъзгаща средна. Разбира се, не вземам първият пробив. Ето тук по стратегията е трябвало да продам точно тук, откъдето се спира цената. Изчаквам за корекция и потвърждение, но то не се получава, а напротив цената пробива нагоре и без да изчаквам потвърждение, аз влизам още повече, че е пробита и тренд линията на корекцията. И съответно се взимаме печалбата, въпреки на късната търговия, както виждаме. Разбира се, цената ни дава още един шанс да влезем, ето тук, с тази поглъщата формация. Така че ако сме изпуснали този шанс, ако сме се колебали, можеше да влезем тук и така нататък. Следващия ден вече тренда леко се е обърнал надолу. Говорим за тренда на 15 минути, разбира се.
а не за общия тренд на цената на дневна, 4 часова и така нататък. Ние се ориентираме по 15-минутната графика. Тук имаме пробив по тренда. Нямаме тренд линия пробита, значи чакаме корекция и потвърждение с свещи. Това става тук. Виждаме, че нещата са станали добре и имаме 1:2 и 1:3. Стопа, да повторя още веднъж, е 5 пипса над върха на свещната формация, а не както се дава в стратегията над или на върха на първоначалната кутия от азиатската сесия. За това винаги съотношението на риск-печалба е минимум 1:2, 1:3. Забравих да спомена, че когато си направим сделката, ако цената отиде, да речем, тук стопа не е 20 пипса, ако цената отиде 20 пипса в нашата посока, местим стопа вече на 0, за да избегнем евентуални загуби и да увеличим вероятността за по-добра, по-плавна крива на печалбите ни, т.е. да намалим загубите като цяло от тази стратегия. Продължаваме с следващия ден. Твърдо тренда е надолу. Кутията е цялата, дори не много далече, но под 89 плъзгаща средна. Имаме пробив, корекция, свещ надолу. Никакви претенции. Следващия ден все още тренда е надолу. Започва пробив срещу тренда. Разбира се, тук има един малък нюанс. Не знам дали се вижда на... Сега ще го увелича малко. Специално за този случай. Имаме пробив и корекцията става ето на тази съвсем първата следваща свещ. Ето виждаме как цената се връща точно до границата на тази кутия и завършва с едно доджи. За мен лично това е достатъчна причина и достатъчно основание да влеза в поръчка. В случая обаче влизам на пробива, т.е. 1-2 пипса на пробива на това доджи. Не влизам веднага, защото доджито по принцип е несигурност, но когато цената покаже, че иска да върви в тази посока, т.е. пробие доджито, аз влизам, като естествено в случая стопа е няколко пипса под доджито, т.е. тук в случая стопа е 10 на пипса и имаме точно 1:2 изпълнено, след което цената се връща отново в рейнджа. Така, ще намалим пак така. След което същия ден цената пробива надолу и съответно можем да вземем тази сделка без допълнително потвърждение, понеже вече сме били над тази кутия, сега слизаме под нея. Особеното тук е, че когато
слизаме, когато прави втори пробив, веднъж в едната посока, втория път в другата, аз не чакам толкова много пипсове да слезе. Тук сме, индикатора ни е дал 5 пипса да слезе. За мен 2 пипса са достатъчни да слезе цената, за да взема поръчката. В този случай, както е оригинално по стратегията, разбира се, стопа е над първоначалния хай на горната граница на кутията. Виждаме, че тук се изпълнява точно почти до пип се изпълнява целта на тази сделка. Следващия ден, така да се каже, виждаме, че тук имаме фалшив пробив, след това имаме добър пробив надолу. Тези свещи не са много категорични, може би под тази червената свещ бих влезъл и тогава щеше да бъде добра сделка. Тази ми идва много ниско, но въпреки това и тя може да се вземе и този ден излиза успешен по този начин на трейдване. Аналогична ситуация тук. Имаме пробив, реакция вътре в самата кутия. Това е най-добрият вариант, защото тогава цената обикновено се изстрелва дори повече. 1-2, значи тези доджета, двете, потвърдени с тази свещ, за мен вече са сигнал за къси. 8, 10, максимум 15 пипса стоп. Имаме възможност за 60 пипса, но да речем нашата цел е 2 пъти риска на една част от позицията и 3 пъти риска на другата част от позицията. Може да се използва един друг начин. Това съм го използвал за последната цел, така да се каже, да се трейлва стопът, да се мести по този начин. Когато видим едно категорично движение в една посока, аз премествам графиката на 30 минутна и гледам кога тръгва срещу движението с цената. Когато се образува един зелен бар, в случая, първият бар, който е след движението, 2-3 пипса над бара, тук в случая имаме един пипс само над бара, 2-3 пипса над бара, ние затваряме позицията. В случая няма да е по-добре, защото тази зелена свещ е толкова голяма, че отива чак до първата цел, но в някои случаи така можем да получим доста повече пипсове, отколкото нормално, ако се използваме съотношението 1:3. Аз мисля, че това са достатъчно примери, които дадох. Ето тук, например, виждаме, тук би трябвало по оригиналната стратегия да влезем в сделка.
Ние обаче изчакваме за корекция и потвърждение, което не сме получили, така че влизаме в обратната посока и си взимаме само печалбата, вместо да реализираме загуба по първата част на тази стратегия. Ето тук, това е случая, един от недостатъците на този начин, който аз предлагам, но те са по-рядко и аз предпочитам да имам по-малко загуби, отколкото да изпусна някоя печалба. Защото в този случай, да речем, цената се пробива и се върви надолу без никаква корекция, т.е. няма как да влезем в сделката. Нямаме и тренд линия, която да ни е помощник, така да се каже, за да влезем без потвърждение. Но такива случаи се срещат от време на време, така че това не би трябвало да ни притеснява. И така, просто може да се разгледате графиката и на други валутни двойки. Това е евро-долар, примерно на долар-иена или на паунд-долар, и сами да се убедите в случващото се. Ето тук този ден, например, бихме имали двойна загуба. А в случая, когато чакаме за някакво потвърждение, даже ето тук на този пробив, ние чакаме потвърждение, цената обаче отива и пробива нагоре. Също за нагоре не чакаме потвърждение. Така, значи тук реализираме една загуба за сметка на две и съответно при пробива надолу може да влезем още веднъж и да покрием тази загуба. Така че този ден да не да речем на 0. Това е за сега. Ако има някакви въпроси, ще отговоря или ще дам допълнително разяснение. Благодаря ви за вниманието.